Загубата е тежка, но с оглед отбора, с който играеме, просто това за нашите футболисти е чест. В нашия отбор 90% от момчетата са 98-99 набор. Това са юноши, които ще ги учиме да станат мъже футболисти. Да загубиш от Локомотив София за нашия отбор е чест. Получените голове се дължат на това, че трябваше да дадем възможност на децата да опитат тръпката от това да стъпат на стадион, на който е стъпвал Начко Михайлов и куп други имена. Много са за изброяване. Това е. Децата трябва да играят футбол, трябва да се развива сред децата. Те ще са бъдещето. Резултата, в случая резултата, дали ще са 3 или 5, няма значение. Нашият отбор е създаден преди 2 години. На 30 август тази година стават 2 години от създаването на нашия отбор. Изцяло частен отбор. Аз съм председател на управителния съвет, фирмата на сина ми спонсорира отбора. Идеята е да направим един отбор, който да се забавлява с футбол, да го развиваме, живот и здраве. Ако във времето направим детско-юношеска школа, ще помислим и за по-горно класиране, за В-група. В момента почти сме готови с наш стадион в ВТО Тодор Каблешков. Надяваме се да бъде лицензиран, защото малко от регионалните групи имат такъв стадион и да играем там нашите мачове. Получавате ли подкрепа от местната власт? От местната власт за момента не. Заради местната власт си тръгнахме от село Лозен, където домакинствахме. Отбора няма нищо общо с Лозен. Отбора е Легия София. Това може да се провери в регистрите и в съда насякъде. Именно заради местната власт се махнахме от Лозен и започнахме да си правим нов стадион за пореден път. Надявам се да е последен път и да си имаме база, на която да се развиваме за напред. Знаете нивото на отборите в А-окръжна група. Днес видяхте как се представи Локомотив. Ще успее ли според вас Локомотив без проблем да влезе в В-група? Значи в групата си ще бъде пръв. Това съм абсолютно сигурен. Северната в нашата южна група има 2-3 по-сериозни отбора от нашия. Знаеме за Царско село, новия клуб, който се регистрира. Нещата ще се решат, ще влезне този отбор, който вземе столичния финал.